Каза ми, че ме чака и знае къде ще я бия. Аз му казах окей и му се усмихнах. Какво друго да му кажа? В каква фаза от техния спор, иначе доста до слип бил, когато ми става беше. Десполов в преследване на още едно падение, този сон. Кирил Десполов 3-0 за удогоп. Не виждам какво да кажа.